Уважаеми колеги, аз съм доктор Юлия Баздарска, детски ендокринолог, работещ в Университетска болница Света Марина и съм част от ендокринния екип на професор Йотова. Днес ще ви представя интересен случай. Представям ви пациент, който е роден от първа нормална бременност, с нормално нервно-психическо развитие, без абсолютно никакви придружаващи заболявания и няма данни за фамилна обремененост. От 8 годишна възраст родителите забелязват, че детето започва да изостава в ръста и растежа си спрямо връстниците. Много рядко сменят размера на дрехите и обувките си и има рецидивиращо главоболие ежедневно в последните 2 седмици преди да постъпи в клиниката за първоначална оценка, което може да се копира временно с аналгетик. Детето е проследявано от личния лекар по местоживеене, но не са проведени никакви мероприятия. На 11 годишна възраст майката по собствено желание изследва амбулаторно показатели, които доказват дефицит на щитовидни хормони. Също по свое собствено желание се самонасочва към детския ендокринолог, в резултат на което то постъпва за оценка в клиниката. При постъпването в клиниката задължително при всеки пациент се измерват ръст и тегло, както и ръстът на родителите. Това е от изключителна важност, тъй като ако родителите са ниски и детето ще е по-ниско от средната популация. При нашия пациент установихме пълен стоп в растежа в последната година и забавяне в растежната скорост от 8 годишна възраст. Следователно, той е по-нисък от родителите си спрямо референтните граници. На следващия етап проведохме хормонални образни изследвания, от които се установи, че детето е с формация в областта на хипофизата, в резултат на която са налични тези хормонални дефицити. Детето бе насочено към неврохирургична клиника, където беше проведено дефинитивно лечение на основното заболяване и се върна при нас след година, тъй като настъпват множествени хормонални дефицити. Започната беше заместителна терапия с растежен хормон по протокол 1 година след дефинитивното излекуване на формацията в областта на хипофизата. В момента детето провежда заместителна терапия с растежен хормон от 1 година и има отличен ефект, без данни за рецидив на формацията в съответната област. Растежната му скорост за 1 година е 12 см, което отговаря на тази, която е физиологична за тази възраст. Уважаеми колеги, представих този случай, тъй като той е показателен за вашата основополагаща роля при диагностирането на пациенти с ендокринни проблеми. Много е важно, вие като лекари на първа линия, да измервате децата поне един път в годината. При най-малко съмнение, че детето е ниско или е по-ниско от родителите си, да бъде насочено към нас или да се свържете с детския ендокринолог, който е най-близко до населеното място, в което е семейството. Второстепенна роля играе правилното измерване на ръста на децата. До прохождането на децата те се мерят в легнало положение с стандартизирани метри, повечето от вас ги имат в кабинетите си. След прохождането детето се измерва в права позиция, като е много важно то да бъде без обувки и да има правилна позиция при измерването. Деца, които са суспектни за дефицит на растежен хормон или друг хормонален дефицит, водещ до нисък ръст, са тези, които имат забавена растежна скорост или стоп в растежа в последната година, тези, които до 2 годишна възраст не са наваксали в растежа, т.е. децата родени малки за гестационната възраст, или деца, които имате съмнение, че имат придружаващи заболявания. В това число се включва анемиен синдром, бъбречно заболяване, диспропорционален нисък ръст и други подобни. По-подробна информация за ранно откриване и насочване на деца, които са с дефицит на растежен хормон, може да откриете на линка, който е качен към сайта на дружеството. Благодаря ви много за отделеното време.